И здравейте хора, аз съм Вики, тук при мен са Мелик, Жако 13 Маш и Пандекс. И днес ще кажа кой спечели от томболата. В смисъл сега ще изтегля, но вие няма да гледате, защото камтасията ми е нещо бъгната и няма как да снимам. Ти се смеят като някакви идиоти и сега ще изтегля. Ма някак смешни не казвам, че има и правя. Четвъртия се падна, четвъртия е първи, втори, трети, четвърти. Dark Glasses. Верно ли бе? Dark Glasses спечели томболата. И сте сега на късмета. Я да видя. Вижда ли е тука? Не, няма го. Добре, да се знае. Dark Glasses и Саша на... тия печели... Тия ми печели той. И сега ще направя друга томбола с 5 победителя за пари. Първия победител ще печели 25к, втория 50к, третия 75к и четвъртия 100к, петия 125. Те са... това е от мене. Dark Glasses да ми пише на скайпето VikisBG, както ми е името. И чао, вие няма ли кажете чао бе, идиоти? Чао. Сега не мога бе.